да ви покажа краставиците в контейнер, които сложих преди около няколко седмици. Сега не помня точно кога беше. Аз съм ги показвала. Значи тук бяха 4 коренчета. Аз ще погледна после да видя точно кога, за да се направя сметката за колко време това нещо израсна като гората, която се е в момента. Значи ето гледайте за какво става дума. Тук има и тиква, между другото. Ето е тиквата, макар че вече част от краставицата тук преминава и нататъка. Сега, мъжки цветове бол, вижда се, обилно. Листата са хубави, здрави, зелени. Съответно аз ето поливам си, тук винаги има вода, заради краставицата. Наторявам си с оборска тор така периодично и вчера, т.е. тая зарам вече като поразтиках малко тук листаците да ги наместя нататъка, насам, натам да ги позавъртя, защото тя работата тук е страшна. Ето на къде съм ги завъртяла в момента, да вървят нататъка. И вече видях първите краставички, което е супер, защото мъжки цветове, ама... ето е първата краставичка, тук едната се вижда къде е. Някъде по-назад преди видях, че има още една. Сега не мога да я видя точно къде е. Но въпросът е, че вече започват да се появяват краставичките. Така че, макар и сложени доста късно, в крайна сметка тук ще има... Сега да ви покажа гората как изглежда, краставичената. Ето и тиквената. А по отношение на тиквата имам едно плотче, което е... сега ако успея да го фокусирам, ще ви го покажа. Не знам каква е тиквата, като порасне, ако оцелей. Ето тук под листото точно се намира тиквичката. Тиква. Ето я. И видях, че е там по края на върха някъде, където се среща с домата. И тук се вижда още една тиква. Така че ще видим в един момент има ли тиква, ще има ли, няма ли да има. Голямо катерене, голямо чудо. Те са, ето ги, ето къде е, 2 корена. Но си давам сметка сега, като видях как израсна, защото аз не бях сигурна тиква ли е, тиквичка ли е. Това е малко е като пространство. Още една грешка, която допуснах е, тук между другото са ми пиперите, които пак подлудяха, се сещате какво става. Ето, това ми е бялата капия. Работата тук е страшна. Гледайте какво става пак. Супер, много хубаво. Даже от ние тук и първите чушки, деца са почнали да растат. Това е един корен, всичкото, което ви го показвам. Другата грешка, която допуснах е тук са тези, те бяха едни мънинки, дребнички, много ситнички, много финнички. И в момента започва да се превръща в едно голямо тиквено чудовище, което скоро ще плъзне по оградата. Гледам, че някъде мернах, тук те може би накрая ще се видят така първия плод, може би, който почва да се оформя. Който най-вероятно ще отпадне, защото обикновено първите плодове отпадат. Сега не съм чоплила да гледам по-навътре какво има, какво няма. Но тук са 4 корена. И пак така голяма грешка, защото в общ контейнер, 4 корена. Корените, между другото, са излезнали долу в контейнера с водата. Затова винаги гледам да има вода на дъното, за да не пресъхват корените, да не получават никакви сигнали, че видиш ли няма вода, да стресират растението. И така, до годината ограда цялата ще я облепя с такива тикви, само че по една в контейнер, защото добре вървят в контейнер, въпреки съмненията ми, точно какво ще се случи. Така. Това исках да ви покажа за краставиците, че краставици в контейнер вървят добре, както и пипер в контейнер. И включително и домат в контейнер. Между другото, само да ви покажа, много се извинявам, че пак тук хоря напред-назад. Тук имам една друга тиквичка, която пак засадих много късно, която е кръгла. Тук живот и здраве. Къде беше? Ето. Може би ще оцелее това плотче, защото тук има едно друго по-надолу, което въобще не е цъфнало още, но започва вече така леко да пожълтява. То е всъщност първото плотче. Винаги отпадат първите плодове. Тук исках да ви покажа пак малиновия озаровски, който абсолютен фаворит ми е тая година. Ви показвах по едно време
по колко плод имат все още останал, плюс надолу, нали, колко е обрано, и няма да го повтарям. Но тая китка тук, където са 6 броя, значи направо не знам как оцелява, значи той са огромни плодове. И тук нагоре следващите, там нагоре, къде, че не виждам какво снимам, трябва да се виждат следващите. Така, много добър домат. Много. Това.